Човек е раз, че има операция на рамото си. Слава на Бога! Не можеше преди, така ли? Не можеше стига на ръката. Слава на Бога! Я го кажи да се върши. Слава на Бога! Какво? Казва напълно, напълно изцелен. Преди не съм могъл да стигам така ръката, но сега слава на Бога, не мога да стигам ръката с спокойно. Слава на Бога. От Сърбия ли са дошли? Ето, да, да, и Сърбия са. А, тук. Той ти каза, не мога да си диже ръката, помоли се за мен. За мен и му положи ръка на него. После се помоли за жена и за детето. Де стануете вие? И после викам... Цирик. От Швеция. От Швеция са дошли. От Швейцария. От Швейцария. А ти виж по Ил Дуйсбърг са били. Дуйсбърг са били. Я пак ръката. Дигни я пак. Супер. Слава на Бога. Хвала на Бога. Хвала на Бога.